6 години затвор заради смъртта на 8-годишното момченце от Мездра. Това наложи днес районен съд Мездра на мъжа, в чийто дом стана трагедията с малолетното дете през месец януари тази година. Подсъдимият бе признат за виновен, че в дома си е държал 4 броя огнестрелни оръжия и 28 боеприпаси в нарушение със закона за оръжията. Делото в Мездра премина в едно заседание по съкратената процедура, като мъжът е признал всички факти. В този случай законът гласи намаляване на присъдата с 1/3. Така, първоначалното наказание от 9 години лишаване от свобода се намалява на 6 години при първоначален общ режим. Наложена му е и глоба от 400 000 лева, която ще трябва да заплати на родителите на починалото дете. Присъдата на районен съд Мездра не е окончателна. Тя може да бъде обжалвана в 15-дневен срок пред Врачанския окръжен съд.